Зимата е тук, а с нея и хлъзгавите заледени улици. Внимавай! Това нямаше да се случи с Walkmax. Тази зима стъпвай сигурно с Walkmax Safe Walker. Специално направени за заледени и заснежени улици. Аз им казвам ледоходки, защото по леда най-трудно се ходи. Подметката на ботушите Safe Walker е с вграден метален шпайк. Той се забива в леда и ти гарантира стабилност, докато ходиш по лед, сняг или киша. Штрък! Сега няма мърдане. Safe Walker с подплата отвътре и водоотблъскващ слой отвън. И за града, и за планината. Нищо не може да подхлъзне Walkmax Safe Walker. Остани с нас и виж цялата колекция Walkmax зима 2013-2014. Walkmax дамски бутуши. Фаворит сред стилните дами. Леки, меки и модерни. С едно обръщане имаш и боти. Walkmax зимни бутуши. Забравяш за минусовите температури. Направени са от водоустойчиви, ветроустойчиви и дишащи материали. Пазят краката ти топли и сухи, дори при екстремни условия. Стилен модел, подходящи за мъже и за жени. Walkmax зимни обувки за лекота, комфорт и устойчивост в студените дни. Направени са от водоустойчиви, ветроустойчиви и дишащи материали. Имат стабилни грайпери и са подходящи за неравни терени. Заоблената форма на подметката Walkmax изправя стойката и активира мускулите. Намалява напрежението върху гърба, кръста и ставите. Добрата обувка носи добро настроение и най-вече здраве. Избери твоя зимен модел Walkmax. Walkmax Safe Walker. Стъпвай сигурно през зимата. Walkmax дамски бутуши. Елегантна и в най-студените дни. Walkmax зимни бутуши. Открий топлината в зимните разходки. Walkmax зимни обувки. Стъпвай с лекота, движи се за здраве. Поръчай своя зимен Walkmax